много щастлив, да се носи с гордост. Свободно! Бойното знаме е символ на държавност и воинска доблест, обет за всеотдайност и жертвоготовност, знак за приемственост, въплъщение на най-възвишените добродетели на българското воинство. В историята на българската армия има два особено паметни дни. 6 май 1877 година, когато българското опълчение получава Самарското знаме, и 29 август 1881, когато новосформираните полкове получават бойните си светини. Те са връчени от княз Александър I в тържествена обстановка, осветени са от Софийския клир, след което частите преминават в тържествен марш, предвождани от своите бойни знамена. В днешния военен парад участие ще вземат щандарт на първи конен полк, знамето на 30-ти пехотен Шейновски полк, знамето на 23-ти пехотен Шимченски полк, знамето на 15-ти пехотен Ломски полк, знамето на 13-ти пехотен Рилски полк, знамето на 6-ти пехотен Търновски полк, знамето на 25-ти пехотен Драгомански полк, знамето на 24-ти пехотен Черноморски полк. Българинът е свързан с символа знаме така, както е свързан с земята си, с най-свидното – родината. Това може би е причината българското воинство след освобождението да не допусне наше знаме да бъде пленено в бой или по друг начин. В същото време са взети в плен десетки знамена от войски, с които съдбата ни е сблъсквала в бран във войните за национално освобождение и обединение. Дори фаталният за България край на Първата световна война доказва на света, че българският воин, генерал, офицер, сержант или войник, е способен да преодолее неимоверни трудности, опасности и лишения, но да запази и спаси бойната светиня, пред която е положил тържествена воинска клетва. Бойните знамена се укриват на различни места. Под хастара на куртки и шинели или увити около телата и са върнати в страната. Нито едно българско знаме не попада в вражи ръце. За българския войник бойното знаме завинаги ще бъде част от майка България. В българския календар няма друг празник като Гергьов ден, който да сплита и възславя смелостта на война и упоритото търпение на труженика, вдъхновението на Твореца, порива на Водителя и третата на пролетната природа, възкръснала за нов подем. Гергьовден събужда в сърцата на всички българи уважение, признателност и преклонение пред подвига, героизма и саможертвата на българския войник. То е завръщане към героичното ни минало, към себеотрицанието на българските герои, за които свободата и независимостта на Отечеството бяха по-силни и по-ценни от собствената им кръв, пролята по бойните полета. 6 май е апотеоз на спойката между честния и трудолюбив наш народ и христолюбивото ни и безстрашно воинство. Днес, в деня на храбростта, по стародавна традиция почитаме светеца воин, непокорния пълководец, който с живота си защитава своите брати християни. Блокове на българската армия са подредени и присъстващите тук, публиката, както и целият дипломатически корпус, политици, държавният глава очакваме в момента, за да може той да произнесе своето тържествено слово, тъй като то се счита, така да се каже, за емблема на днешният парад. Важно е да ви кажа, че за пръв път от 3 години насам тук се провежда военен парад с над 800 военнослужещи и
7 представителни блока на българската армия, на Националната гвардейска част, Националният военен университет Васил Левски, военните формирования от Стара Загора, Плевен, както от състава на сухопътните войски, военно-въздушните, военноморските сили и съвместното командване на специалните операции. Тук ще бъдат представени малко по-късно и образци на военна техника на въоръжените ни сили. На парада за пръв път ще дефилират италианските бойни машини Стрела от състава на многонационалната бойна група в България. Ще участват и 174 военни музиканти за пръв път от много години насам от Гвардейския представителен духов оркестър, представителните духови оркестри на сухопътните войски, военно-въздушните ни сили, военното формирование в Карлово и съвместното командване на специалните операции, фестивалният оркестър от състава на Националния военен университет, както и военното формирование от Стара Загора. Очакваме буквално до минути тук върховният главнокомандващ на въоръжените ни сили и държавният глава Румен Радев да приеме парада от командващият парада генерал-майор Деян Дешков. А малко преди да започне пък водосвета, ще имаме удоволствието да разговаряме и с директора на Националния военно-исторически музей, доцент доктор Соня Пенкова, с която ще си говорим именно за ритуала, свързан с Гергьовден, за това как Свети Георги Победоносец се превръща в покровител на войните и на войската, защото още от 18 век образът на Свети Георги е бил поставен в редица европейски страни на бойни знамена за слава и чест на всички военни, които тръгват в боя. А традицията пък за освещаването на бойните знамена у нас датира, поне така смятат историческите извори, още от 917 година, прочутата битка при Ахелой, когато войските на Симеон разгромяват византийските. В момента виждате представителните блокове тук. Тук ще бъде и мелнишкият епископ Герасим, както и представителите на Софийската духовна епархия. Той ще отслужи, секретарят на Светия Синод ще отслужи тържественият водосвет за знамената светини и бойните знамена. Така че очакваме ви след малко от тук на площада, за да се преживеем заедно този гергьовски парад за пръв път от 3 години насам. Чувате и духовите оркестри на представителната гвардейска част. Сега. Командващият парада генерал-майор Деян Дешков ще предаде рапорта на държавният глава Румен Радев, след което президентът ще поздрави представителните роти и войскови части, като разбира се ще започне с Националната гвардейска част, първият блок, който е построен заедно до бойните знамена и знамената светини на българската армия. След изслушването на рапорта, държавният глава продължава придвижването си точно към левият фланг на строя, като вече е изследван от командващият парада. В тази пълна с символика церемония държавният глава първо се покланя на националното знаме, след което обхожда строя и поздравява блоковете с приветственото "Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия." Господин президент,
на Република България и върховен главнокомандващ въоръжените сили, представителните блокове за участие в тържествен водосвет и военен парад по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия, са построени командващ парада генерал-майор Дешков. Чухте, държавният глава току-що прие рапорта от командващия парада и вече двамата заедно се отправят към представителните блокове, които са построени тази година. Интересно е да ви кажа, че те са на ротационен принцип, поне такава информация получихме от началника на Военната академия. Тази година блок на Военната академия тук няма да има, тъй като са построени представителни блокове на военните командвания в Стара Загора, Плевен и на Националният военен университет. Виждате, президентът в момента обхожда представителните блокове на армията и се отправя към бойните знамена и знамената светини на българската армия, след което следва поздрав и към националната гвардейска част. Ето поклона, за който ви казах преди минути. Знаете, бойните знамена са наследници на знамената, дадени в войните за национално освобождение, без да бъдат пленени и спасени от българските офицери. А през 1937 година тези знамена са подменени на тържественият парад на 6 май, отново тук на площада. Здравейте, гвардейци! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Държавният глава поздрави националната гвардейска част, създадена с постановление на Министерският съвет през 2001 година, като наследник на личната гвардия на Александър I. Знаете, че тя е четвъртият символ на държавната власт след националното знаме, герба и химна на републиката. А сега президента... Здравейте, курсанти! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Президентът поздрави представителите на Националният военен университет Васил Левски, създаден през 2002 година, а сега се отправя към военното формирование 24150 в Стара Загора. Здравейте, войници! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Още един такъв поздрав ще отправи държавният глава, но към военното формирование 22160 от Плевен. Отново поздравате, здравейте, войници! Здравейте, войници! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Сега държавният глава се отправя към блокът на военно-въздушните ни сили, който е формиран от военнослужещи от трите основни рода войски в състава си, а именно авиация, зенитно-ракетни войски и радиотехнически войски. Това е петият блок. Здравейте, войници! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. Следва представителният блок на военноморските ни сили, който е съставен от военнослужещи от военноморската база във Варна и формированията на флотилия бойни и спомагателни кораби, дислоцирани също в Варна. Здравейте, матроси! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия.
Сега държавният глава се отправя към представителният блок на съвместното командване на силите за специални операции, в който участват военнослужащи от бойните и обслужващи формирования на специалните сили на българската армия, създадени през 2019 година. И това е последния блок. Здравейте, парашутисти! Поздравявам ви по случай 6 май, Ден на храбростта и празник на българската армия. След като държавният глава Румен Радев поздрави последният блок на представителните формирования на българската армия, следва мощно ура от 7-те представителни блока. Той се отправя към трибуната, след което ще започне и църковният ритуал на освещаване на знамената светини и бойните знамена на българската армия. Държавният глава поздрави военният министър и началника на отбраната и зае своето място между тях двамата. Това са висшите военни и генерали на българското военно командване. Негово преосвещенство, Мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод на Българската православна църква, ще извърши тържествен водосвет. След малко започва и тържественият водосвет, както и чухме от водещите тук на парада. Той започва обаче с командата "Шапки долу" в чест на знамената светини и на бойните знамена на българската армия. Църковният ритуал е особено важна част от този празник, тъй като той ознаменува слизането на Светия Дух върху бойните знамена, с което ги дарява със сила и благодат, за да служат в редиците на българската армия. Нека да чуем кратка атмосфера. Какво виждаме в момента и защо тази церемония между военни и духовенство се свързва по особен начин с покровителя Георги Победоносец? Здравейте, честит празник на българската армия, честит ден на храбростта. Още от първите години на създаване на българската армия, църквата е ръка за ръка с нея в създаването на онзи дух и на онези ценности, които ще водят българската армия пред цялото й битие. Ритуалите църковните навлизат много сериозно в официалните ритуали на българската армия, още от самото начало, а водосвета на знамената е един от знаковите ритуали. Много от ритуалите църковните имат своите земки от народната традиция, така е и Гергьовден, който се свързва с всъщност пролетта.
е един празник, който е много свързан с очистващата сила на водата, с пролетните надежди. И не напразно на всеки един празник водосветите са типични за армията, защото очистват армията и носят надеждата за нови успехи. Знаем обаче, че традицията за освещаването на бойните знамена е много древна, много стара, още от средновековието, по времето на цар Симеон Велики. Кои знамена обаче се освещават в най-ново време? Да, традициите са нещо, което ние някой път често малко слагаме много далеч във времето, без да имаме достатъчно много информация за това, но да, винаги армията, която и да е била тя и през което и да е време, имала такава традиция. Съвременните традиции, които ние познаваме, са онези традиции, които българската армия възстановява от времето до 1946 година, т.е. от времето на Третото българско царство и продължава да практикува и до сега. Как по естествен начин обаче образът на Свети Георги Победоносец, който е почитан в целия християнски, а и до голяма степен в мюсюлманския свят, така да се каже, осветява именно днешният празничен ден, толкова дълбоко е свързан с народната традиция, а и с армията? Защо? Какви са причините за това? Свети Георги, едно от неговите чудеса всъщност е онова, което го свързва с армията, но то е свързан и с природата, с стадата и с много други превъплъщения, ако мога да кажа. Но неговата връзка с армията става още по-силна след създаването на първият български военен орден, ордена за храброст, чиято дата на отбелязване на тези носители на ордена за храброст е 6 май. 6 май става празник на българската армия едва в края на 20-те години, след като отпада 27 ноември след Ньойския договор, който благодарение на нашите противници е сключен точно на тази дата. И той навлиза в празничния календар от края на 20-те години на 20 век. Много важен е обаче Гергьовският парад, за който искам да ви върна през 1937 година. Именно тук, на този исторически площад, тогава се случва тържествената подмяна на старите бойни знамена с новите. Те отново са осветени. Разкажете ни за този бляскав момент в военната история. Така е. С борбата на българските политици и на българското военно ръководство за отпадане на клаузите на Ньойския договор, има и много знакови събития, които искат да покажат на света възраждащата се мощ на българската армия. Даряването на новите бойни знамена, което всъщност започва тогава, но продължава и в началото на 40-те години. Наистина започва от тук, от мястото пред двореца, на грандиозна церемония. Това е изключително важен момент, в който народа се докосва отново до своята армия. И ако мога да кажа, днес онези, които дойдат в Националния военно-исторически музей, ще могат да видят първите бойни знамена, тези, които са били осветени тогава на това място, на което се намираме сега. Междувременно, между другото, искам да кажа, че зрителите на BTV първи видяха бойните знамена и то оригиналите на бойните знамена в нашите емисии новини. Но какво друго ще видят пък посетителите на музея, който знаем, че днес е с вход свободен, богата културна програма, освен артефактите на миналото? Така е, богата културна програма, една нова изложба, която е посветена на началото на българската армия, защото тази година се изпълват 145 години от създаването на новата българска армия, в която знаковите елементи са многото бойни знамена, най-ранните, раздадени веднага след нейното създаване, много други артефакти, които са важни, както и много емблематични артефакти, свързани с историята на българската армия. Наред с това, нашата традиционна атракция, прословутата войнишка Боб Чорба, ще посрещне нашите гости с празничен концерт на сухопътните сили. Добре дошли са всички. С дни на отворени врати работят и нашите филиали във Варна и Пловдив с нови изложби, така че днешният празник е важен за всички. Много ви благодаря. Доцент доктор Соня Пенкова, директор на Националният военно-исторически музей. Водосветът тук на бойните знамена продължава, но сега се връщаме към теб, Жени, в студиото. Уважаеми господин министър на отбраната, уважаеми господин началник на отбраната, уважаеми господа офицери, сержанти и войници, ваши превъзходителства, уважаеми представители на българската държавност,
боголюбиви отци, обични в Господа братя и сестри, Христос воскресе! Воистина воскресе! Вярно съблюдавайки завещаната ни от вековното минало свещена традиция, в деня на всемирно прославения Христов войн и Божий угодник Георги Победоносец, отдаваме почит и на нашата славна и непобедима българска армия, като всенародно отбелязваме деня на храбростта. Днес свеждаме глави пред жертвения подвиг на всички знайни и незнайни войни, отдали живота си за нашата родина, защитавайки свободата и независимостта й, както и пред тези, които продължават тяхното родолюбиво дело. Знамената на българското войско, които са свидетелства за несклоним дух през хилядолетната ни изпълнена с превратност и история, днес поръсваме с осветена вода, изпросвайки от Всеводателя Бога Неговото благоволение и закрила, предводителство и благодатна помощ. По молитвите на светия великомъченик Георги Победоносец за защитниците на земното ни отечество. За всички тях, достойни чеда на майка България, които с цената на живота си отстояват сигурността и държавния ни суверенитет, днес Светата ни църква горещо се моли Господ да ги укрепява и да им дава сили в жертвеното им служение. Нека да просим от Бога мир и благоволение между човеците, мира, който Христос ни остави заедно със своя нов завет. Завета на любовта, милостта и човеколюбието. По молитвите на Пресвета Богородица, на светия великомъченик и победоносец Георги и на всички свои дивни угодници, всемилостивият и всещедър Бог да ни укрепва със своята благодатна помощ и закрила. Христос воскресе! За много и благословенни години. Неофит, патриарх български. Благоденствено и мирно житие, здравие се и спасение от всем благородно спешение по нас, Господи, светейши му за нашето Светейши Владико, да поверем с Бога и царство Своем сега и винаги. Преосвещеному Герасимо, епископу Мелнишному, свещеник Клиру и богохранимому пастырю, благочестивому и православному българскому народу, правителствующему си хранитель Христолюбимо войство, всем празднующий свети праздник сей и всем православным християнам, и сохрани на Богая лета. Смерть поправди, сущим гробех живот даровал. И нам дарова живот вечный, поклоняемся его тридневному воскресению. Духовным и славным. Святый
президента на Република България и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев. Уважаеми господин председател на Народното събрание, уважаема госпожо вице-президент, уважаема госпожо кмет на Столична община, уважаеми министри и народни представители, уважаеми господин началник на отбраната, Ваше Преосвещенство епископ Герасим, уважаеми представители на съдебната власт, уважаеми областни управители, уважаеми представители на Българската православна църква и на религиозните общности в България, Ваше Превъзходителство, уважаеми генерали, адмирали, офицери, сержанти и войници, драги ветерани, военно-инвалиди и военни от запаса и резерва, скъпи сънародници, на светлия християнски празник Гергьов ден, след 3 години прекъсване, отново на площада са построени представителните роти на българската армия. В Европа бушува война. Безпрецедентна по мащаби и залог в най-новата история на нашия континент. България навлезе в тези опасни времена, след години на неграмотни и користни експерименти с въоръжените сили. С насаждани илюзии, че войните са част от миналото, че попрището на военнослужащия е безперспективно, а армията е отживелица. Политическият елит дълго пренебрегваше рисковете в страната за сигурност, а бездействието и пагубните решения бяха разбирани в колективната безотговорност. Като президент и върховен главнокомандващ на въоръжените сили, като офицер и командир от българската армия искам да заявя, че развитието на въоръжените сили и войната не търпят дилетантщина и лекомислие. Достатъчно са печалните примери в миналото, когато българския войник и българския народ са плащали политическата корист и лекомислие, липса на дълновидност. Има един исторически доказан постулат в военната стратегия. Една крепост най-лесно се превзема отвътре. В основата на всяко поражение лежи морален пробив. Чуждопоклонство, продажност, обезверяване, обществен разкол. Все неща, от които традиционно страдаме, но за които скъпо плащаме. Затова Гергьов ден е особено важен празник. В деня на Свети Георги Победоносец отбелязваме единението на народ и армия. Припомняме си, че в историческата буря трябва да сме сплотени зад националния интерес, за да съхраним своя живот и този на близките. Да опазим нашия дом и култура. След броени минути в тържествен марш ще преминат хората, приели мисията с живота си да бранят родината. Ще прелетят самолетите и вертолетите и ще дефилира сухопътната техника, с които нашите военнослужащи изпълняват своите конституционни и съюзни ангажименти. Ще приветстваме и нашите съюзници от италианските въоръжени сили в състава на многонационалната бойна група. Уважаеми военнослужащи, благодаря ви, че въпреки предизвикателствата продължавате да отстоявате каузата България с професионализъм, всеотдайност и чест. Нека Свети Георги Победоносец ви закриля
и укрепва вашата десница. Нека не забравяме, че 6 май е и ден на храбростта, която всеки българин носи в сърцето си като завет от хората, отстояли България през вековете. Скъпи съотечественици, позволете ми да ви поздравя с празника и да ви пожелая здраве, мир и благополучие. Благодаря на всички вас, които днес излязахте на площада, за да подкрепите нашите мъже и жени в униформа. Чест и слава за българската армия и за всички храбри българи. Да живее България! изходно положение за преминаване в тържествен марш. Марш! Представителните части се престояват на изходно положение за преминаване в тържествен марш.
на 2 линейни дистанция. Равнение надясно. Знаменния блок право. Останалите на място. В момента е подполковник Стоян Петков, летец, пилот от първи клас. Заедно с неговото семейство, вашите малчугани са тук сред нас. Как се казвате, дечица? Здравейте и честит празник! Аз съм Искра. Искра, а ти? Радан. Как? Радан. Радан. И я да се обърнеш към камерата да те види, да се представиш, млада госпожице. Как се казваш? Валентин Петков. Честит празник! Подполковник Петков, здравейте! С цялото семейство сте тук. С какво чувство посрещате парада за пръв път от 3 години отново тук на княз Александър I? Винаги с добро чувство. Първо, честит празник на вас и на вашите зрители, на всички, които днес празнуват имен ден, изобщо на всички българи. Гергьов ден е един от традиционните най-древни български празници, така че чувството е празнично. Кажете ни обаче с каква въздушна техника ще премине тук. Видяхме вече военния хеликоптер Ми-17, заедно с трибагреника, но каква друга техника ще видим тук? И нека да кажем, че тя ще е представителната част от военно-въздушните ни сили, за да не остават хората с впечатление, че цялата въздушна бойна техника ще премине тук на площада. Разбира се, дежурството продължава и в момента, както на летището в Пловдив, където в момента са МиГ-29, така че безспорно не всички мигове днес ще минат над площада, има и други, което ми напомня да поздравя и всички колеги и приятели, които и днес на Гергьов ден са на своя боен пост и пазят небето и сухоземните и морски граници на Република България. Освен вертолета Ми-17 с националния флаг, който премина, след малко, след като преминат представителните блокове и преди колесната техника, ще наблюдаваме още една група вертолети, 4 вертолета, 3 от военно-въздушните сили и един от военноморската авиационна база Чайка, вертолет Пантер, който де-факто представя военноморските сили във въздушния компонент днес. След тях ще видим транспортни самолети от 16-та авиобаза, двойка Ил-410 и двойка Спартани. Смесена група на Граф Игнатиево и Долна Митрополия с самолети Пилатус 9М и Ил-39, Су-25 от Безмер и парада ще завърши въздушния му компонент с тройка МиГ-29 от Граф Игнатиево. Много ви благодаря. Останете тук при нас, за да погледаме малко парада и нашите зрители да се насладят на атмосферата. И отново ще си говорим за мощта и силата на българската армия тук на площада. Благодаря и аз. Вашата блока е подполковник Валентин Стоянов, командир на 4-ти механизиран батальон. Начало на блока на военно-въздушните сили е подполковник Йоан Мирчев, заместник командир на базата за логистична поддръжка, която осигурява логистично всички формирования от ВВС. Блокът е формиран от военнослужещи от трите основни родови сили на военно-въздушните сили – авиация, зенитно-ракетни и радиотехнически войски. Представителният блок на военноморските сили е съставен от военнослужещи от военноморска база Варна и формированията на флотилия бойни и спомагателни кораби, дислоцирани във Варна. Водач на борда капитан втори ранг Лъчезар Иванов, командир на 3-ти дивизион противоминни кораби. На площада на
влиза представителния блок на съвместното командване на специалните операции, в който участват военнослужещи от бойните и обслужващи формирования на специалните сили на българската армия. Командването бе създадено през 2019 година след реорганизация на 68-ма бригада специални сили. Неговата дейност следва основните принципи на специалните операции, но не се ограничава с тях. Начало на блока е подполковник Милен Миков, началник на отдел бойна подготовка, съвместното командване на специалните операции. Образци на видове бойна техника. Освен сухопътните войски с зенитно-ракетните формирования, колеги, ще видим тук и над 19 бойни въздушни машини, които ще преминат през парада. Вече той бе открит от Ми-17, но подполковник Петков, какво е специфичното за тези самолети и вертолети, които преминават от тук? Много голяма част от тях знаем, че са участвали в спасителни акции на българската армия. Специфичното първото е, че това са самолети, вертолети, бойна техника, която всеки ден де-факто участва в трите мисии на военно-въздушните сили. И специално за вертолетите това, което е важно да кажем, знаете, колегите от авиобазата в Крумово участват всяко лято при гасенето на горски пожари, при авиомедицинска евакуация, случаи на пострадали туристи в планината. Самолетите Спартан и Ил-410 постоянно се използват секундата за донорски ситуации. Само преди седмица и половина, предполагам, помните, родилка в тежко състояние беше транспортирана от летището в Безмер до София. Така че бойната авиация и военно-въздушните сили не са само охрана и отбрана на въздушното пространство. Те всеки ден помагат на населението, на хората, защото това е нашата мисия и нашето призвание. Виждаме обаче, че малката няма търпение да отговори на вашите въпроси, които вероятно са свързани с присъствието на толкова много военни тук на площада. Кажете ми обаче, подполковник Петков, достатъчни ли са летателните часове? Вие имате богат опит по въздух и по суша, но всяка година си говорим, че все не ни достигат летателните часове на онези, които искат да пилотират бойните ни самолети. Най-важният компонент в авиацията, както във военната, така и в гражданската, е безопасността. Понеже е празник, единственото, което ще кажа, че опитваме да държим нивото на безопасност високо с професионално и правилна преценка и оценка на риска. Часовете винаги могат да бъдат повече. През целия ден питам и моите събеседници тук на площада дали в действително се прощаваме с легендарните МиГ-29 или ще успеем да ги ремонтираме и ще можем да ги видим и следващата година на военния парад. Понеже повече от 10 години съм летял на самолет МиГ-29, благодаря ви за този въпрос. МиГ-29 няма значение дали е произведен в Съветския съюз, днешна Русия, Украйна и така нататък. Той е български самолет в момента с български опознавателни знаци и пази родното небе с български пилоти в кабината. Това е най-важното. Тези вертолети? 4 вертолета. Групата Ромб се води от вертолет Ми-24, ляв воден вертолет Кугър, десен воден вертолет Ми-17 и отзад Пантер от военноморската авиационна база Чайка. Много голяма помощ за цивилното население са специално кугарите. И кугарите, и Ми-17. Значи във всяка една ситуация, която се развие, и вертолет Кугър, и вертолет Ми-17, както знаете, са оборудвани с система за пожарогасене Бамби Бакет. Ето, навлизат над площада самолетите Ил-410 от 16-та авиобаза Враждебна. Това са учебни самолети, нали така? Те са транспортни самолети, които могат да се използват и за обучение на млади пилоти. Другия самолет, който основно се ползва за подготовка на млади пилоти за транспортната авиация, е Пилатус 12. Та за МиГа само да завърша,
докато можем да го поддържаме изправен, е добре той да стои във въздуха. Дай Боже, по-скоро да дойде новия тип боен самолет. Въпросът е да няма дупка. Ние никога не сме прекъсвали да носим бойното дежурство и е важно бойното дежурство да се носи от български летци, защото ние не пазим територия, пазим родина. Много хубаво послание, но за да няма дупка, както казвате, трябва цялата държава да впрегне ресурс и мощ, за да подсигури заместваща техника, коя би могла според вас, според вашето професионално обучение на военен, би могла да бъде подходяща за редиците на военно-въздушните ни сили? Както знаете, разглеждат се варианти. На този етап буквално нищо конкретно не мога да ви кажа, защото няма конкретно предложение за договор и така нататък. Какво виждаме в момента? Виждаме 2 самолета Спартан. Спартаните са това? Двойка Спартани, които преминаха току-що. Двойка Спартани в формация ляв пеленг. Изключително ценни не само за транспортиране на бойна техника и личен състав, а постоянно в помощ на населението също. Те помогнаха и на нашите кумши в съседна Турция по време на опустошителното земетресение. Заедно с държавната власт бяха пренесени в хуманитарна помощ, военни лекари. Точно така. България беше безспорно една от първите държави, които реагира. И ние трябва да сме горди от това. И това е фактора, който напомня нуждата, необходимостта и значимостта на военно-въздушните сили и на въоръжените сили изобщо. Много ви благодаря за този експертен коментар. Вярвам, че заедно с семейството ще останете да наблюдавате парада, но понеже са тук само да ви обърна внимание, че влитат самолетите от Долна Митрополия и Граф Игнатиево. Ето ги, да. Формация Ромб, двойка Ил-39 и Пилатус 9М. Учебната авиация, представители на учебната авиация. На какво учите вашите деца и на какво учите онези, които всеки ден ви виждат с пагон като военен? Военният трябва винаги да бъде спретнат, усмихнат, дружелюбен и сериозен, разбира се, когато ситуацията налага. Децата си уча на родолюбие, на трудолюбие и на любов. Ако сме усмихнати и се обичаме, можем да постигнем всичко. Но с труд, не на готово. Нали така, Искра? Искра, харесва ли ти парада и ти да ни кажеш няколко думи? Да, много ми харесва. Кое ти харесва най-много от всичките военни, които виждаш? Само да ви кажа, че Су-25 литат в момента. Су-25 прилита. Много са шумни самолетите, нали? Да. А харесват ли ти? Да. Ти си свикнала. Да. Тя е свикнала от татко. Добре, благодаря ти много. И се кой самолет ще влети след малко? Знаеш ли кой самолет ще влети? Кой остана да влети? МиГ-29. Точно така. Интересното за миговете ще бъде, че след преминаването над площада ще направят ефектен разпуск. Височината, долния край на облаците в момента позволява да се наблюдава много добре, така че сигурен съм, че ще заредим хората с положителни емоции и дух. Както се казва, ако мога да обобщя, не са за отписване МиГ-29. Безспорно, вече са така самолети на години, ще ви кажа, само че в Щатите най-старият самолет Т-38, на който летях по време на подготовката ми по бойно използване, беше Т-38, произведен през 1962 година. Няма стара и нова авиационна техника, има изправна авиационна техника. Гарантирам ви, че благодарение на инженерно-техническия състав в ВВС, това, с което разполагаме, лети само и единствено, когато е изправно. Ето ги! Впечатляваща фигура направиха МиГ-29, подполковник Петков. Разкажете ни какво видяхме. Видяхме просто един ефектен разпуск, като поздрав към публиката днес на площада и разбира се към всички пред телевизионните екрани. Просто тройката от изключително сгъстен боен ред се разпусна ефектно на форсаж, затова беше и шумно. Изтребителите шумят.
Много ви благодаря за този експертен коментар, експертен разказ заедно с цялото семейство тук, което остава да наблюдава военния апарат, тъй като трябва да преминат пък и военните машини, бойната и колесна техника. Така че, Злати, връщаме се към теб в студиото. И ние. Машините разполагат с усилено окачване, високо ниво на балистична и противоминна защита, както и автоматична система за потушаване на пожари, защита от радиация и защита от химическо и биологическо оръжие. Водач на групата майор Десислав Боев, старши инспектор в регионална служба военна полиция София. които имат отлична мобилност и голям опит на действие при всякакви условия. На всяка машина има монтирана тежка картечница и автоматичен гранатомет. Водач на групата е капитан Иван Сикулов, командир на първа механизирана рота на военно формирование 56-040 Благоевград. Те са с високо ниво на защита на екипажа срещу стрелково оръжие и са използвани от контингентите на Афганистан. Водач на групата е лейтенант Даниил Данилинов, командир на взвод първа механизирана рота на военно формирование 56-040 Благоевград. които оказват ефективна и своевременна огнева поддръжка на механизирани формирования с въоръжение 14,5 мм картечница Кадмиров с воена 7,5
специални 62 мм картечница на Рашки. Водачка е групата и капитан Николай Ковев, командир на Метрици на народа на военно формирование 48-430 Стара Загора. На площада на близо 152 мм оръжие и гаубица Д-20, предназначена за унищожаване на артилерийски и други бойни средства на противника. Водач на групата е старши лейтенант Михаил Михайлов, командир на обходим взвод артилерийски дивизион. Машината е бронирана, отплаващи и разполага с 4 души екипаж. Водач на групата е капитан Димитър Ведончев, командир на 120 мм самоходна миноглавачка батарея във военно формирование 22-180 Казанлък.
самоходна миновлагачка. Водач на групата офицерски кандидат Франческо Джанико. Ще наблюдавате преминаването на светловит летач Вълво с полурен оркер край Лерно, предназначен за транспортиране на тежка техника и материални ресурси. Натоварен след верижен летач за регулиране на аварирала техника. Водач на силовия летач, старши сержант Мирослав Стоянов, командир на отделение за товарни ядри, от военното формирование 54-850. Наблюдавате тактически ракетен комплекс ЛК-79 точка с транспортно-зареждаща машина, предназначен за поразяване на височината на бойните позиции на защитника на точкови малоразмерни зеленцерия диапазон на разстояние на свободно използване. Водач на групата е старши лейтенант Калган Желев, заместник командир на първа стартова батарея в 301 артилерийски технически изпълнение. Самоходно автономно средство за противовъздушна отбрана на войските с малък обсег и всякакви метеорологични условия. Водач на групата е капитан Антон Ташев, командир на зенитна ракетна батарея във втора механизирана бригада.
хората на парада звучат в изпълнение на гвардейските представители на оркестра, представителните типови оркестри на сухопътните войски, на военно-въздушните сили, на съвместното командване на специалните операции, на 60-та индустриалната механизирана бригада, както и фестивалната състава на националния военен университет на Силвена. И цялата начало на военните музиканти е подполковник Ради Радев, главен диригент на Българската армия и началник на гвардейския представителен оркестър. Уважаеми госпожи и господа, скъпи сънародници, военният парад на представителните формирования от въоръжените сили на Република България завърши. Честит празник, защитници на България, кавалери на ордена за храброст, ветерани, воини от запаса и от резерва, военно-инвалиди и пострадали от войните в мирно време, генерали и адмирали, офицери, сержанти и старшини, войници и матроси, цивилни служители от българската армия и работници от отбранителната промишленост. Vale, neta. Dani,